Януари. Преди години в този месец на годината поделение 28-390 в Гоце Делчев е било пълно с хора. Казармата днес е спомен на няколко поколения мъже. От нея са останали хиляди приятелства до гроб. За едни е било чест да служат на родината, за други безмислена загуба на време. Но постепенно всички момчета, минавайки през тази школа, са ставали мъже. Маршировки, учения, отдаване на почест на командира, нощни дежурства, лъскане на кубинките, сапунка в спалното, стрелби, тактики, караули, наряди, дрямка вечер пред телевизора. Всичко това е било част от ежедневието на младия български войник. Днес полкът е спомен за хората, свързали живота си с него. Предстои честването на годишнина от създаването на поделението в Гоце Делчев. Какви мероприятия предвиждате? С голямо извинение към гражданството и към колегите, търпим критика, че закъсняме малко. И лично моя вина. Можеше ние по-навреме да организираме това юбилейно честване на гарнизоните, полкове, които са били в гарнизона. Тук много хора бъркат 39-ти Солунски полк, който освобождава Неврокоп 12-та година. Той няма нищо общо с нашия полк, който идва тук 33-та година, почва да строи казармите, щаба на полка е в Разлог и 34-та година се нанася тук. След него се появява поделение 45-380 и 28-ми полк, които сме много свидетели ние. Затова на 6 май 18-та година организираме инициативен комитет с разработен план за юбилейно честване 85 годишното съставянето на полка. Тъй като гарнизонът тук наше е много силен, ние имаме, поне докато съм изследвал така и търсил, около 14 генерала. Генерал полковни си имаме няколко души, а само от полка са служили около 10 полка. 10 генерали, извинявам се, от тях в момента имаме само един генерал останал. Действително служба, това е генерал, началника на отбраната, генерал Андрей Боцев. Славната история на полка помни време, когато имало три мотострелкови батальона, артилерийски дивизион, танков батальон и самостоятелни войскови подразделения с разузнавателна рота, свързочна, транспортна рота, извод за химическа защита. Мотострелково поделение 28-390 е било единственото в района на Гоце Делчев.